Здравейте YouTube, здравейте! Добре дошли в новото ревю, което ще направим на Razer Black Widow V4X. Клавиатурата е с зелени Razer клики свичове, което е и нейното основно предимство. Има приятен, плътен звук, който не е толкова силен, че да ни проглуши, но остава важното клик и усещане за механична клавиатура. В това ревю ще поговорим за спецификациите на клавиатурата, също така ще кажем какво ни и не ни харесва в нея. Основно предимство, което аз имам към нея, е, че клавиатурата е full size, което за мен е изключително важно и удобно. В следващите стъпки ще продължим с разопаковане на продукта, също така след това ще продължим и с спецификациите. Така че останете до края на видеото. Ето това е звука от клавиатурата, за да здобиете възможно най-близка представа до клики звука, който се чува. Време е да си поговорим за спецификации, след като я отворихме. Чули сте вече как звучи самата клавиатура, така че Razer Green свичове, клики, чува се добре, имат прилично заглушен звук, тъй като доколкото прочетох, в самата клавиатура има memory пяна, която намаля звука, за да не бъде като пишеща машина. Има лекия клики звук, който трябва да бъде за една механична клавиатура. Хубавото, което на мен ми направи силно впечатление, металния корпус на клавиатурата, което изглежда доста по-здраво и по-солидно за една клавиатура. Нали, все пак това е въпрос на лично мнение. Тежичка е, но металните компоненти е така. Подсветка може да се настройва от Synapse, много варианти за нея. Всеки, който се поразрови, може да си види спецификациите за точно това. Има няколко готови мода, може да си направите и някакъв специфичен по ваш избор.
всичко е въпрос на избор. Така, друго, което може да кажем, има макробутони, позволява настройка, за да ги настроите по ваш избор и удобство, като предимства full size клавиатура, както вече го казах, има абсолютно всички бутони, не е умалена, съкратена или изрязана, което на мен лично ми доставя доста голямо удоволствие, много неприязан имам към примерно мини клавиатурите, които реално това ви е клавиатурата, стрелките тук са забити и е ужасно. Нали, нормалната тенкилес клавиатура също е що года е окей, нали, но full size си е full size. Така. Иначе, като недостатъци, които виждам аз на клавиатурата е малко недоброто разположение на тези бутони за макрота. Много по-добре щяха да са, ако бяха някъде отгоре. Просто тук, честно казвам, малко ми пречи с Escape и тези крайните бутони, тъй като ако не гледам в клавиатурата, просто търся най-крайните бутони за тези бутони. Да, разбрахте, най-крайните копчета, които да ползвам. Добре. В общи линии, оценката, която бих дал на тази клавиатура е 9 от 10, най-вече заради бутоните. Това е единственото, което не ми харесва. Голям плюс е мултимедията, удобство, много е готино да си бутнеш звука от тук, да си го увеличиш. Бутончето изглежда много приятно, на пипане също. В общи линии клавиатурата е отлична за цената си и мисля, че си струва. В момента няма да говорим за цени, но приблизителна цена, на която съм взел, е около 200 лева заради черния петък. Иначе точната и сума не мога да ви я кажа, не я знам, не съм проверявал. Вие може да си проверите, ако искате. Ако може да си я намерите дори по-евтино, но клавиатурата си струва, ако искате Razer механична клавиатура, която да е full size. Благодаря ви, че гледахте това видео. Може да се абонирате за канала, ако ви е харесало. Също така лайк бутона и всичко е долу в описанието. А може да гледате и останалите видеа, които качвам.